Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Та, какво ще кажете, просто е така, да взема сега един самолет или нещо подобно и да си правя каквото си искаме. Като за начало, нямаме колко хора сме. То Session Line не ми се струва много пълен. А, добре, добре. Има доволно хора. Така. Ще започваме с едно леко убийство. Леко така. Леко-меко. Убийство е на този там пич. Те са двама, всъщност трябва да убия един. Искам да загрея. А, аз да ви взех акато, бе. What the fuck? Тъдъм, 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 тъдъм. Тъдъм, тъдъм. Днеска ще бъда хитмен. Днеска ще ги факам. Тос ми пише на джигита. Аз тос ли убих? Брат, тебе ли убих? Я. Е, не знам кой убих. Убих някой, обаче тос ли беше... Крада точно пред полицията. Stop your car. Fuck you, е! Fuck you. Няма спирам. Защо тос ми пише на джигитайски, ако не е тайна? Отивам да взема самолет. И направо ще ги раздупча. То се побърка сериозно. Брат, аз не знам квадратски. Спри с този език. Ти нещо... Его и тос. Покимай, котак, семуа, хруф, лалалала. Аз не съм китаец, не ги разбирам тези неща. Добре, как може да пише на език, който не е съпортнат от играта? Тук пичме кефи. Така, отиваме. Къде ви ще бе? Ай тука. Така. Ще карам с някаква таратайка, защото не си взех зенторното. А то спря ме гони полицията. Ева варка! Как го казах, се бати ударението. Две мили. И знаете ли какво? Не, всъщност не знаете, но аз ще ви кажа. Имам една идея и ще видя колко време ще оцелява и дали ще успея да я изпълня. Така, отивам сега за самолет и после... Сука. Блят. Сука, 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 блят. Ще взема самолета и ще се кача на Мейз Бенка. След което ще се опитам да направя... Но, чайте това. Избързах. Взимам самолета, ще скоча и ще се приземя с парашют върху Мейз Бенка. След което ще направя един Soul Survival. Като... Ще направя така, че да ме подгони полиция. И да видя колко ще държа на хеликоптерската атака. И така. Е, пак ме подгони полиция, бе. Защо ка... Тъпва, бе, този го каза като... Ненормални клестър. Парите са ми като хартията, брат. Просто имам я в изобилие. Я, в изобилие. Или громотност. От време на... Отново. От време на време ще наглеждам чата, защото, както казах, в момента съм без втори монитор и не виждам какво се случва. Много ли спуснах? Не. Искам да игра с теб. Влизай, брат. Nope. Днес няма да игра Dead by Daylight. Днес няма да игра нищо, освен GTA. И то GTA още е мъничко. Като казах, към 30-20 минути. Казарта. Тук е. Брат, ти идвай ако искаш. Но аз ще правя удорики, така че... Едно в едно LTS. Едно в едно, брат, няма шанс, ама... Аз да хостна, плиз. Аре за бързо, брат. Чакай само да си направя това и го хусни. Чакай само да си изпълня мисията. Защото аз съм днес хитмен и трябва да изпълна своето задължение. И чакай само да направя това, което съм намислил. Кво? О, да, да, за една минута! Майко! Нямам време! Нямам време! Та стара трака ще прескочи ли тази ограда? Добре! Нали се бавам в тарата, бе! От кога ме гони полиция? Докато съм в...
30. Не моли пак да овна? Не моли пак да овна? Лестър! Шестай се! 14. Дай, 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 ще живея ли? Ще живея ли? Аз така къде тръгнах? А, добре, направо да посок съм. Май, ще живея! Оуе, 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 оуе. Какво е това, бе? О-о-о-оу. Така. Мейз Бенка, бич! Мейз Бенка, бич! Нали ще го оцелиме? Аз искам и надолу да стрелям. Така. Брат! Време е да се издигнеме нагоре и да катнеме на Мейз Бенка. Ама тъпите служалки ми пречат. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Okay, okay. Колко съм добър. Come here, little bitch. А това е наш. Уцели го! Ей! А! What us? А, брат, не знаех, че си ми открито. Той скочи. Имаш парашют, нали? Нямам идея дали има, но пича. Той я ползва хакове. Кой ползва хакове, брат? Ей, сега ще изцепя. Да си вземам парашют. Е, не мога да си вземам парашюта пак. Чай сега. На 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 на. What? Искам да убия полицията. Бум. Бум. Не знам колко ще държат така да ми идват, но искам да дойдат хеликоптери. Аз тука ще ги смажа. Ох, чакайте, че то пичак да го убия. Искам хазарта да ми дойде да го гръмна. Ебати хитмена съм аз. Да, само аз като играят дропи, разбрах. Ууу, хеликоптер, хеликоптер. Нинджи, скачайте ми! Няма да си измъкнеш от мен. Оцелих ли те? Еее, фака на ракета. Бум. Леле мале, насъбраха се. Леле мале, насъбраха се. Не, всъщност не са се насъбрали. Бум. Я чакайте малко. Парашют. Така. Полиция ли сте? Какви сте? Не знам. Но знам само едно, че... Пичове, вие не ме кефите и трябва да изчезнете от този свят. И само знам едно. I believe I can... Опа. Ще се опитам да направя нереалното. Майка му!
129 вече аз бях първи. О май гад. Да, друг път, аз бях вчера. Е, аз нямам стики бомбс, аз имам среден пръст, брат, за закуска. То тъй не е честно. Ей, баси! Бях те торпорирал. Тази кола не знам колко е дюрабилитито. Така че ще взема да я сменя. О, това е от Хито! Ще да скъсам. Хазарата бил да ме къса! Ще види тази работа, брат. Два хита. Окей, окей. Опа. Аз съм рип. Fuck you! Тип. Ау, не достига. Брате ми, ти си нуб, бе. Не си ли нуб? Късметлията, че не те оцелих. Ти сигурно цял ден си играл това само да тренираш да ме убиеш. Няма да кажа, че си хак, но... Uh-oh. Но си ретард. Но със сигурност си ретард. Щом не ме уби? Просто си добър. Така се слиза. Игра го за трети път някак. Е, брат, аз го игра за първи път. Оу! Хора, за всички, които идват сега, лаптопа ми в момента не е включен, няма откъде да чета чата, бюрото ми в момента не е така, както беше вчера и не мога да чета какво пишете, за жалост. Казах ви, ще измисля нещо по въпроса, но трябва да го измисля първо. А сега, рун четвърти. И е време да убием мистер Хазард. Падабум барабам. Ако изобщо така сказваше това. Ти играеш от години. На компютър игра от юни месец, бе, брат. Тя излезе тази година GTA за компютър. Или миналата. Кога излезе за компютър GTA? Предполагам, че тая. Не, не, не знам. No idea. Мръсник. Педо! Педо, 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 педо. И не съм го цели, обаче пак ще сменя колата или не? Ни да знам, брат, какво мислиш, ама... И какво правиш, ама? Ми плашиш. Фак ю е. Значи... Изчисляваме... Кво? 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 Уцелях, да, кво? Как си жив, ма? Схак! Хе! 3, 2, 1. Бум! Това е моментът на моя удар! Yes, бе! Power! Мухаха. Хазарте, време да те приключвам, брат. Съжалявам, че ти го казвам, но имам един подарък за тебе. Let's do this, let's do this, let's do. Ей, fuck you, е.
газ. Опа. Тази кола запуши нещо. Като котлоне. Като кипящ такъв. С чайче. По филмите. Ти се малко... Ала хакбар! Бум! Бич! Get out my way, bitch! Напълнах си екрана. Като котка си. Не. Като мачка съм. Их, стана лошо за мене. Добре, измъкнах се за пореден път. Какво направих аз, бе? Лягам. Мама мия, брат, правиш ми ебати шоуто. Такова и в цирка не ми правят. Изнервих ли те? Изнервих ли те? Вече 3 минути те нервя. Не също толкова остава. Удържаме, удържаме, удържаме! На ко съм? Момент. Оплетох се. Обесвам се. Умиргам. Ще се в цирка. Самоубиец, Дорен! Бум. Бум. Бич. Ко правиш, бе? Ко правиш, бе? Къде отиваш? Брат, ти сега се другираш ли преди да дойдеш? Как те оцелих? Мазно. Как ти отскочи колата? Защо спря? То спи, че спря, това не ми хареса. Аре, брат, играй! Не се обяснявай! Бе, къде застана да не го убия? Знам колко реджваш. Не знаеш. Брат, това, което си видял е нищо, аз ако знаеш какво правя... Оцелихте. Не успях. И хазарта приключи курса май. Фак, не оцелих. Но все пак май приключи. Их, че си бързалка, бе! What the fuck? Man! Are you serious? Потече ми носа, бе! Ужас! Бум! Брабенг! Е, топ път вече приключи курса. Е, стига, бе, брат! Стига, де! Ще сваля слънцето, брат! Ще го сваля, бе, ще дам ти, виж го какво е. Ще ти падне върху главата. Или... Ужас, ужас. Да, ужас. С розово няма да отидеш много далеч. Това беше на косъм. От пъля хит. БОУ, БИЧ! Get out my way, бич!